Здравейте, приятели с Клан ТВ, аз съм Рос и едно огромно благодаря за това, което направихте за нас. Именно в този клип е за 1 милион гледания на нашият канал. Също с ние в YouTube, както знаете, сме от около 11 месеца. Мисля, че толкова точно са даже, почти, горе-долу. И за тези 11 месеца ние направихме около 700-800 хиляди показвания и също така събрахме около над 2300 абонати, което е страхотно и много се радваме. И изобщо това, което го постигнахме заедно, тъй като всички взимаме участие в това. Също така гордеем се, че направихме тези неща без да спамим на хората да ни гледат клиповете, не сме им казвали да ни харесват клиповете, да се абонират за нас и така нататък. Защото смятаме, че когато някой човек харесва нещо, той би дал плюсче или би коментирал и така нататък. Така че гордеем се с това. Не знам за бъдеще как ще са нещата, но поне за първите 1 милион гледания сме доволни, че това стана без спам. Ако е имало, той бил само в началото, където обществото нямаше много полза за това. Какво да кажа? Друго, през тези 1 милион показвания вече превъртяхме доста игри, интересни хора минаха през екипа ни, и общо взето, особено от около, не знам колко време стана вече, може би от около година или по-малко, няма представа. Изключително много се забавляваме с това, което правим. Превъртяхме игри като GTA 4, San Andreas, Vice City, Metro Last Light, толкова много игри, Mafia 2, изобщо наистина са много. Надявам се, сте се забавлявали. И отново ви благодарим за това, което постигнахме общо, за това, което вие постигнахте също. И надявам се да ви харесват клиповете, които ще правим от тук нататък. Ние ще се постараем естествено да са по-качествени, с по-добро съдържание. Но за сега толкова и ви пожелавам приятен ден или приятна лека вечер там, каквото е при вас, когато гледате този клип. До следващия път!